много изненади и дълготрайни емоции обещават участници и организатори на шоуто. Всъщност, всички вие са приготвени за един истински празник на екстремните спортове. Преди това искам да кажа, мотото на проявата е: шофирай безопасно, бъди толерантен на пътя. Не го правете това у дома и сами, защото се прави само от специалисти и професионалисти. Предупреждават състезателите. Състезателите, които ще видим тази вечер, имат респектиращо портфолио, опит, рутина, издръжливост, сила, умения, при това майсторски клас. Заедно сме един отбор, казва All Stars Team. Основателите: Христо Алипиев, нашето ице. Къде са вашите аплодисменти? И Стилян. Отбор е 6 човека, занимаващи се активно с тъм. Участват в състезания и шоута. Казват, че най-обичат да карат за шоу. Да радват публиката, защото тя ги мотивира и зарежда. Ето една достатъчно силна причина да посрещам участниците в стънт шоуто. 2015, както подобава, Христо Алипиев! При това не е сам. Тук имаме наистина адреналин, не само в кръвта, адреналин и от женски. О, ето го! С прекрасните момичета. И се внимавай, 4 живота са при теб. Това го може само Алипиев. Ето ги, аплодирате. Къде отиде кавалера? Дали ще дойде? Може би трябва да представим следващите участници. Стилян Иванов! Къде е той? Димитър Янакиев! Влади Иванов! И Даниел. Избанеца тук ли е? Къде е?
аплодираме прекрасните момичета от мажоретен клуб Amazing. Алипиев, разбира се, отново е на хоризонта. Аплодисменти за него. Екстремното стънт шоу. Любимец 2015. И по друг начин да го направиш. Оставиш да го кажем, да? Аплодисменти, това е знак за Ико. Ще ви помоля 1 метър зад огражденията, моля ви. От дясната страна 1 метър. 1 метър. Ето ги включвате. Баща му си е виновен. След няколко седмици уроци Христо бил готов да кара сам. Първо на полигона в Любимец, после по улиците на село. Карането на мотор става негова страст, такава каквато я вижда
виждаме днешния ден. С годините и моторите той пораства право, минал през няколко скутера, Вулканче, Симпсон, МЗ. На 17 години продава малките мотори и с помощта на баба и дядо купува първият мечтан пистов мотор. Той бил Honda 600 кубика, но развален в няколко кашона. Едва след няколко седмици усилен работа отваря мотора, така както може само той. АТВ-то и Христо Алипиев. Страстта му всъщност към тези екстремни спортове. И се уморили се. И тези силни усещания. Артистичност за сега шестица. Сменя моторите с нови. Подготвя ги за стън и започва да тренира. Усилено. Резултатите, разбира се, идват. И от добър става много добър. Внимавайте, тук е много опасна каскада. Ето го двете гуми за ръчното докаране на колело. Баща му също за първи път видял шампиона в него. И купил по-нов и по-лек мотор, с който Христо всъщност завоювал първото место. Няколко пъти републикански шампион е нашия Христо Алипиев. Участвал в световни и редица международни състезания. Печелил купи в Италия, Македония. Разбира се. Тук виждаме Стилян Иванов. Всъщност, извинявайте. Димитър ли беше това? Не може да го знае. Димитър Янакиев на 20 години от Свиленград. Абе Градски, най-младият член на отбора на Остарс, като малък сменил много мотори, всъщност от 3 месеца е усвоил карането на задна гума. За 3 месеца ще видите какво се постига. Ако потишните номера, Кавакадзе 636. Запалил се по стънта и АТВ-то и всъщност казва, това е моята любима страст. Димитър Янакиев продължава. Най-младият състезател на All-Stars, видено от Свиленград, Димитър Янакиев. Браво! За 3 месеца са уменията на задна гума, призна го в личен разговор. Ето това е. А да не продължите и още, и още. Ето го, това е той. Янакиев. Разбира се, с парелката на Алипиев шоу. Вижте, ако трябва нещо медицинско службане.
всъщност казва от 19 години е любовта към моторите. От баща му и чичо. И всъщност както изкачва годините, така изкачва обратно и кубиците на моторите. Влади Иванов Нинчата, който пропътува километрите, неговото значение. Значение е споделеният адреналин. Влади!
just got this crazy nation. When I speak, I'm honest, keep my promise. Take the lead and put my people on it. See you, hands up, like we do. Rock on, drop on. My people, I see you, hands up, like we do. Rock on, drop on. Внимание! Присъяваме се! Алибие! Употребление с крака! Правилите! Практикайте възхищението на няма течение на тези врати! Past nights, it's only right when night gets a slice. I'm hot like I just stepped out the sauna. My hunger untamable like the struggle. The whole world's in trouble. Salute the vet, Europe's best kept. The death inject us back to for trash. You won't respect, kiss my Croatian ass. The wrath of an outcast, so fresh, so clean. Sickness kept in quarantine. My people, I see you. Hands up, like we do. Наистина, си кара дали е съвързани очи или не. Седа! I see you. Hands up, like we do. Rock on, drop on. Това е Алибия. Няма невъзможни неща за него. So easy, Ghost Riders, Monster Blockers. Връзка с шоуто. На това невероятно представление. Да, това е спектакъла на Христо Алибиев. Некога няма пети песен трона. От 2000 години, 2010 се занимават
приятелите. Пауза! И е готов да си блокира мотора само да мине. Много престижни награди в колекцията си. Майстора на Софито. Делян Иванов. Само на 23 години и чудеса.
ще прави много рисковани и опасни превъртания. Моля ви вашето внимание да се отдръпнете, моля ви. Отдръпнете се от огражденията. Малко назад. Специално пригоден кросовия Honda Defender Track. Ето това е следващия за България, търси талант, ви се струва. Следващия формат те предлага на общината да знаеш. Отивате мотора, да знаеш. Невероятен си. Невероятното представяне на мотора. Следващия, който се подготвя с пушилките. Силяне, живи си! Тук ще видим Силян, Витко. Айде, иде до Свиленград, нали той? След него е Силян. Която ще направя ще усетим. Тук виждаме
ще дрифта е да се управлява колата. Сега ще видим на леко. Така, екстремното. Отдъхнахме всички. И се види си. Точно да изгубиш сцеплението. Висшия пилотаж на Олимпият. Точно така подпри се все пак със спокойствие. Вижте. Моля ви се, карате се, дърнете се. И шарете на Христо Олимпият. Още веднъж просто поемете въздух дълбоко, спираме да дишаме и се леко. И се леко, успех, успех. Що ми излезе, значи са живи? Нито наистина не правиш годни с това, което си постигнал сам, с тази страст към трите, към този адреналин, който те държи много души. Трябва да не спираме. Едно момиче от публиката. Ето я там. Тази, която всъщност се доверява, а това е страхотна подкрепа. И иска в този момент. И се бъди по-внимателен. Тази дама все пак поверява живота си. Дамата как се чувства? Я да видим има ли усмивка на дамата. Повече не я обещавай, слизай. Аплодисменти за смелата дама. И цял. И това го умея, ама и това си адреналин. Да си признаем. Сега влиза и АТВ-то.
мотор с коша останаха. Сега, разбира се, очакваме всички състезатели и участници в това невероятно стън шоу, което за първи път се провежда в Любимец. Не знам дали ще искаме други път да се повтори, защото сърцата са почти излезнали от ритъм.
Добре, научиха ме аз всъщност да плискам шампанското. А дали се е научила Липиев? Бутилката шампанско в теб ли е? В теб ли е бутилката шампанско? Ето я! Сега всъщност това шампанско е за този успех, за всички момчета, много силни аплодисменти към всички тях, които създадоха тези 70 минути едно шоу наситено с много емоция. Искам да ти кажа, че любимец, ако не знаеха този твой талант и го откриха тази вечер, всички са безкрайно горди с теб. Къде са аплодисментите на любимчани към Христо Липиев? Това е виновника. Това също шоу да се случи тук. Освен да се кача в коша. Сега аз искам след това да отправя своята благодарност. Първо към община Любимец, която осигурява, разбира се, един много приличен награден фонд. Аплодисменти! Да благодарим на участък полиция Любимец и целият наличен състав за безрезервната подкрепа и съдействие. Аплодисменти! Разбира се, едно много голямо извинение на всички живеещи тук в близост до тази площадка на булевард Одрин, за това, че близо месец бяха подложени ето на този шум. Прекрасни бяхте! Още веднъж вашите аплодисменти за Христо Липиев! За Мади! За Митко! Стени Стопи! И за Испанеца! Нека чуем аплодисментите и за мажоретките! А сега, за всички, които искат да се докоснат до славата на тези прекрасни момчета, сега е момента за фотосесия. Айде всички